да ограничи разходите и да повиши събираемостта на приходите, доведоха до постепенно редуциране на тези дефицити и постигане на балансиран бюджет през октомври, като очакванията са за подобни резултати през ноември и декември. Много е важно да се отчете тази цел на политиката, тъй като тя има фундаментално значение за плащане на по-ниска обществена цена от кризата и създаване на условия за по-бързо възстановяване от нея. Ангажимента на правителството да се стреми към балансиране на бюджета е именно стъпка в тази посока. Бюджетните разходи бяха силно редуцирани и бяха предприети действия за подобряване събираемостта на приходите, което е свързано с изсветляване на част от сивата икономика и равнопоставеност между икономическите агенти. Започналото редуциране и преструктуриране на държавната администрация също е стъпка в тази посока и ще спомогне за намаляване на разходите и повишаване на ефективността. Цел на правителството е запазване на системата на паричен съвет до влизане на страната в еврозоната. Както чухте и от господин Либек, постигането на тази цел е съпроводено с редица изисквания пред фискалната позиция на страната и гарантиране на нейната устойчивост. Изравняване или не надвишаването на приходната с разходната част на бюджета ще позволи да се поддържа по-високо ниво на фискалния резерв, а оттам ще се гарантират и международните резерви на страната. Към края на октомври резервите са 24,8 милиарда лева, едва с 0,36% по-малко в сравнение с края на миналата година. И въпреки намалението на валутните резерви през предходните месеци, покритието на паричната база и широките пари остава високо. Покритието на вноса на стоки и нефакторни услуги започна да се увеличава през първото 3 месеца и достигна 7 месеца внос към края на септември, поради значителното свиване на вноса и ръста на резервите през последните 3 месеца. Отношението на резервите към краткосрочния външен дълг започна да се подобрява и достигна 99,5% към края на август в сравнение с 94,1% към края на юли. Противодействието срещу безработицата и създаване на нови работни места е друго предизвикателство пред българската икономика. Въпреки спадовете на производството и добавената стойност в повечето отрасли, безработицата се запази на сравнително ниско ниво в началото, като реакцията на предприемачите беше отложена с няколко месеца. Но в момента се наблюдава ускорено увеличаване на годишна база. Това ниво започна да нараства през май, като постепенно ръста се ускоряваше и към септември достига 8,8%, което е с 2,2% пункта повече в сравнение с съответния месец на предходната година и близо 2 процентни пункта над нивото си в края на миналата година. Очакванията ни са, че нивото на безработица ще продължи да нараства, като ще достигне близо 10% към края на годината. Успешното противодействие на безработицата всъщност ще намали съществено социалната цена на кризата. Казала също като основен приоритет постигане на устойчива и балансирана външна позиция на страната, като стратегическото управление на държавния дълг ще бъде насочено към постепенно намаляване на размера на задълженията, промяна в лихвената структура на дълга, като се минимизират разходите и рисковете пред управлението на дълга. С оглед на изтичащото време, нека само да спомена, че
Един от основните приоритети на българското правителство е приемане на страната ни в механизма ERM2 и в последствие влизане в еврозоната. Ние считаме това за най-добрата стратегия за излизане от системата на валутен борд. Разбира се, връщането на доверието на чуждестранните партньори на страната е изключително важно. В условията на криза и повишен риск е много важно да се върне това доверие, както и да се повиши прозрачността, контрол и отчетността при усвояване на европейските пари. Основна цел е гарантиране на европейския модел на развитие на страната, като се постигнат няколко основни приоритета, като повишаване на доходите, постигане на растеж и модернизиране на българската икономика, гарантиране на правовия ред в страната, борба с престъпността и корупцията, реформиране и подобряване работата на съдебната система. Благодаря ви за сега. Ще спра до тук.